Днес в 18 часа по ТВ1 въпросите ще задавам аз, Миролюба Бенатова. Спасяването на Бойко Борисов или спасителното правителство? Евгений Кънев и Николай Хаджигенов. Изтръгнати до корен. Документален филм за поредната разрушена съдба по време на комунизма. И още от настоящето. Болници за умиране. С журналиста Надежда Цакулова ще говорим защо в лечебните заведения няма лекарска помощ.